Добре, хора, връщаме се към историята на Мили. В първа глава тя започна работа в онази луксозна къща, нали? Но сега нещата стават мрачни. Готови ли сте? Chapter 2. The Deception. The Deception. Измамата. Това не звучи добре. Давай, кажи ни какво става. The work became exhausting, and Nina treated me like a slave every single day. Олеле, like a slave? Сериозно? Чакай малко, нека разберем това първо. Ти каза, the work became exhausting. Yes, exhausting. Very, very tiring. I had no energy left. Exhausting. Видяхте ли колко тежко въздъхна? Exhausting не е просто уморително. Това значи изтощително, смазващо. Работата я смазва. И после, какво правеше Нина? She treated me like a slave. Леле, гадно! She treated me like a slave. Тя се отнасяше с нея като с рубиня. Буквално я експлоатира. Every single day. Всеки божи ден. Горката Мили. Добре, нека чуем цялото изречение пак, да усетим драмата. The work became exhausting, and Nina treated me like a slave every single day. Добре, Мили се скъсва от работа като рубиня. Ами мъжът, къде е Андрю в цялата схема? Няма ли да помогне? One night, Andrew found me crying in the kitchen and gently touched my injured hand. Охо, чакай, тук има искра. Той е намерил да плаче. Yes, Andrew found me crying. I was so sad. Значи той я намира плачеща, crying, в кухнята. И какво направи той? Ти каза gently touched. Yes, gently touched, softly, carefully, not rough. Нежно докосна. Gently е ключовата дума тук, хора. Нежно. И какво докосна? My injured hand. It hurt. Ау, ранената й ръка, injured hand. Сигурно е ранена от толкова чистене. Той я докосва нежно по ранената ръка. Малко като по филмите, а? Я кажи цялото пак да усетим момента. One night, Andrew found me crying in the kitchen and gently touched my injured hand. Хо, не, това мирише на класически сюжет. Ръцете се докосват, погледите се срещат. И какво? Какво й каза той в този интимен момент? He told me that he was lonely and trapped in a miserable marriage with Nina. Аха, знаех си. Най-старият номер в книгата. Жена ми ме не разбира. Чакай да разнищим това. Първо каза, че е lonely. Yes, lonely. Even though he is married, he feels all alone. No connection. Значи се чувства самотен, lonely, въпреки че е женен. И после използва една много силна дума. Trapped. Trapped. Like an animal in a cage. He cannot get out. He cannot leave. Вау, в капан. Чувства се заклещен. И къде е заклещен този милионер? In a miserable marriage. В нещастен брак. Но внимавайте, хора. Miserable не е просто unhappy. Miserable е окаян, ужасен, пълен с мизерия и тъга. Човекът направо страда. He told me that he was lonely and trapped in a miserable marriage with Nina. Добре, той се оплаква, че е нещастен. И тя какво направи? Утеши ли го само приятелски? We started a secret affair, knitting in the dark shadows when Nina was asleep. Ах, знаех си. Край. Ето го. We started a secret affair. Yes, an affair, a romantic relationship between people who are not married to each other. Точно така. Тайна афера. Започнали са любовна връзка. Мили, в какви води нагази. И къде се срещаха? В хола на светло ли? No, meeting in the dark shadows. В тъмните сенки, Dark Shadows. Много драматично. Крият се по ъглите. И кога? When Nina was asleep. Естествено, когато Нина спи. Класическа сапунена опера, хора. Хайде да го чуем пак цялото, да усетим напрежението. We started a secret affair, meeting in the dark shadows when Nina was asleep. Мили, не ми казвай, че се хвана на въдицата. Как се чувстваше тя, докато се криеха в сенките? Andrew made me feel special, and I slowly fell in love with my handsome boss. Естествено, това е класика. Първо, he made me feel special. Накараме да се чувствам специална, единствена. И после какво стана? I slowly fell in love. Хора, чуйте фразата fell in love. На английски не влизаш в любовта, а падаш в нея. Fall in love. Сякаш се спъваш и губиш контрол.
Exactly. It happens without control, like falling. И в кого се влюби? В handsome boss, в красивия шеф. Богат, красив и нещастен. Ох, това е рецепта за катастрофа. Дай цялото изречение, да чуем колко е залюбена. Andrew made me feel special, and I slowly fell in love with my handsome boss. Добре, Андрю започва да говори. Какво точно й каза той за жена си? Защо да се пази от нея? He told me that Nina was dangerous and mentally unstable, and he feared for his daughter. Вау! Това са много тежки думи. Той направо я изкара чудовище. He told me that Nina was dangerous. Вижте сега. He told me, той ми каза, that Nina was dangerous, че Нина е опасна. Директно й казва, жена ми е опасен човек. Dangerous. Опасна и каква още? And mentally unstable. И не само опасна, ами mentally unstable. Това значи психически нестабилна. Демек казва и, че тя е луда, че не е добре с главата. Mentally unstable. А какво става с малкото момиченце? And he feared for his daughter. И най-важното, and he feared, и той се страхуваше, for his daughter, за своята дъщеря. Играе картата с детето. Страх го е за малката. He told me that Nina was dangerous and mentally unstable, and he feared for his daughter. Чакайте малко, тя май се вживява в ролята, а? Какво си помисли нашето момиче, че е супергерой? I wanted to save him from his crazy wife, so I listened to his sad stories. Оф, горката, колко е наивна. Вижте как се е хванала на въдицата. I wanted to save him. Тя казва, I wanted, аз исках, to save him, да го спася. Представете ли си, тя вече не е прислужница, тя иска да бъде спасителката. To save him Да го спаси от кого? От чудовището? from his crazy wife. Точно така, from his crazy wife, това значи от лудата му жена. Тя напълно повярва, че Нина е луда, crazy wife. From his crazy wife. И какво направи, за да го спасиш? С битка ли? С магия? So I listened to his sad stories. Не бе хора, с ушите си. Тя казва, so I listened, така че аз слушах, to his sad stories, неговите тъжни истории. Просто е стояла и е попивала лъжите му. I wanted to save him from his crazy wife, so I listened to his sad stories. Добре, стига романтика. Нещо ни ми харесва в тази къща. Има ли нещо, което тя пропуска? However, I noticed a strange scratch on the floorboards of my tiny attic room. Опа, ето го момента. Филмът на ужасите започва. However, I noticed. However, обаче, винаги внимавайте с тази дума. Нещата се обръщат. I noticed. Аз забелязах. Тя най-накрая отваря очите си. I noticed И какво видя бе? Кръв? a strange scratch. Не точно. Видяла е a strange scratch. Една странна дръскотина. Нещо издълбано. A strange scratch Къде? На стената ли? on the floorboards. На пода. On the floorboards. Това са онези старите дървени дъски на пода. Скърцкащият под. Сещате се. On the floorboards В кухнята ли? of my tiny attic room. Не, горе. В нейната tiny attic room. В малката и таванска стая. Там, където я забиха да спи. However, I noticed a strange scratch on the floorboards of my tiny attic room. Добре де, какво е това? Дръскотина от мишка, от мебел? Казвай бързо, че настръхнах. I looked closer and realized that a previous maid had carved the word run. Леле, майко, това не е дръскотина. Това е послание. I looked closer, Тя се е навела надолу. Looked closer. Погледнал е отблизо, точно до пода. looked closer, И какво видя? and realized that a previous maid И е осъзнала, realized, че a previous maid, предишната прислужница. Чакайте, имало е друга преди нея. Къде е тя сега? a previous maid Какво е направила предишната? had carved the word, Че тя е carved, издълбала е думата, с нокът, с нож в дървото. carved the word Коя дума? Кажи я. run. Ран, бягай. О не, това е предупреждение. Махай се оттам, обиче. I looked closer and realized that a previous maid had carved the word run. Добре, видяхме надписа Рън. Бягай! Какво направи тя? Стегна си багажа, нали? Кажи ми, че си тръгна. The message terrified me, but I was too in love with Andrew to leave him. Оф, не мога да повярвам. Ама че е глупава. The message terrified me. Тя казва, the message, посланието, terrified me, ме ужаси.
Естествено, че е страх. Terrified. Умира от страх. Terrified me. И какво? Като те е страх, бягаш. Защо остана? But I was too in love with Andrew. Защото but I was, но аз бях too in love, твърде влюбена. Чувате ли я? Too in love with Andrew. Любовта е сляпа, хора, ама чак пък толкова. Too in love. И заради тази любов, какво не можа да направи? To leave him. Не е могла to leave him, да го напусне, да го остави. Заради него остава в къщата на ужасите. The message terrified me, but I was too in love with Andrew to leave him. Добре, тя остана заради любовта. Голяма грешка. Сега той ще я използва, нали? Какво й поиска? Andrew finally told me that the only way to be free was to get rid of Nina. Опа! Ето го, маските падат. Той я навива за престъпление. Andrew finally told me. Най-накрая я казал. Finally told me. Дошъл е моментът на истината. Finally told me Какво й каза? Че ще се разведе? that the only way to be free Не. Казал е, че the only way, единственият начин to be free, да бъдат свободни. Виждате ли как играе? Свобода. the only way to be free И какъв е единственият начин? Кажи го. was to get rid of Nina. Беше to get rid of Nina. Хора, това е страшен израз. Get rid значи да се отървеш от някого, да го разкараш. Може би да го убиеш. To get rid of Nina. Това е план за убийство, бе. Andrew finally told me that the only way to be free was to get rid of Nina. И сега какво? Той е мъжът. Той трябва да оправи нещата, нали? Или накара нея? He asked me to help him, and I agreed because I wanted a happy future. О, не. Защо се съгласи, бе, момиче? He asked me to help him. Той я накарал. He asked me. Той ме помоли. To help him. Да му помогна. Представете ли си наглостта? Да му помогне да се отърве от жена си. To help him. И ти какво каза? Каза не, нали? And I agreed. И тя agreed. Аз се съгласих. Край. Вече са съучастници. I agreed Защо? Защо ще правиш такова нещо? because I wanted a happy future. Ето защо. Because I wanted, защото исках. A happy future, щастливо бъдеще. Тя си мисли, че щастието се гради върху престъпление. Happy future. Боже, колко е заблудена. He asked me to help him, and I agreed because I wanted a happy future. Чакайте малко. Тя сериозно ли? Тя май си вярва, че върши добро дело? Как си вижда тя в огледалото? I thought I was the hero of the story, rescuing the prince from the witch. Оле, майко, тя живее в приказка, напълно изтрещява. I thought I was the hero of the story. Тя казва, I thought, аз си мислех, че съм the hero of the story, героят в историята. Чувате ли, тя се мисли за добрия, тя ще убива, ама и герой. The hero of the story, И какво прави нашия герой? rescuing the prince. Тя е там, rescuing the prince, спасявайки принца. Андрюът принца, разбирате ли? Горкият, безпомощен, богат мъж. Rescuing the prince Спасява го от кого? Кой е злодея? from the witch. From the witch, от вещицата. Нина е вещицата. Класика. Жената е вещица, любовницата е принцеса. Гати филма си е вкарала в главата. I thought I was the hero of the story, rescuing the prince from the witch. Чакай малко. А вещицата какво прави през това време? Спи ли или ги депне? But I did not see the cold, calculating look in Nina's eyes when she watched us. Знаех си. Нина знае всичко. Тя е играч. But I did not see. Тя казва, but I did not see. Но аз не видях. Тя е била сляпа за опасността. I did not see. Какво не видя? Нож, пистолет. The cold, calculating look in Nina's eyes. Не видяла the cold, студеният, calculating look, пресметлив поглед. Calculating значи, че тя мисли, планира, смята ходовете си в очите на Нина. The cold, calculating look И кога ги е гледала така? when she watched us. When she watched us, когато тя ни е наблюдавала. Представете ли си? Те се целуват в сенките, а Нина стои там и ги гледа с този студен поглед. Бър. But I did not see the cold, calculating look in Nina's eyes when she watched us. Добре, хора, това звучи зле. Нина ги гледа, Андрю я лъже. Къде отива всичко това?
I was walking blindly into a dangerous trap, but I did not know who set it. Леле, точно в устата на вълка. I was walking blindly. Тя казва I was walking, аз вървях, blindly, сляпо, като с превързани очи. Нищо не е виждала горката. Walking blindly И къде отиде сляпо? В някоя дупка ли? into a dangerous trap. О, много по-лошо. Влязла е into a dangerous trap, в опасен капан. Trap е капан. Штрак и си вътре. A dangerous trap. Ясно кой го е заложил, нали? Лудата жена, Нина. But I did not know who set it. Чакайте. But I did not know. Но аз не знаех who set it. Кой го е заложил? Кой е сложил капана? Тя се съмнява. Дали е Нина или може би Андрю? I was walking blindly into a dangerous trap, but I did not know who set it.